Здравейте, това е Пресечна точка, предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Темата за конституционното управление винаги е актуална. За България това важи в особено висока степен, след като дълго време страната беше управлявана по служебен път, което не е неконституционно, но е нефункционално. Няма как парламентарна република да се управлява продължително време по непарламентарен начин. В момента у нас се говори за реформи, които вероятно ще включват и конституционни промени. Изследването на конституционалиста доктор Любомир Талев, разделението на властите и формата на държавно управление може да помогне много за разбирането на конституционно-правната материя. Разговорът с доктор Талев започва сега. Останете с нас. Казвам добър вечер на доктор Любомир Талев. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Приятно ми е, че приехте поканата и че сте в нашото студио тази вечер. Аз ви благодаря и за мен винаги удоволствие да ви гостувам. Сега в началото показваме вашата книга. Ето така изглежда тя през цялото време. Зрителите ще могат да я виждат и на монитора зад нас. Каква е целта на тази книга и към каква публика е ориентирана тя? Книгата от една страна е ориентирана към юристи, към хора изкушени от конституционно-правната наука, разбира се. Да. В същото време, тук трябва да кажем за нашите зрители, тя е написана въз основа на докторската ми дисертация, с която придобих научната образователна степен доктор по конституционно право в Софийския университет, юридически факултет. Да. От друга страна съм се постарал да включа и достатъчно на голям като обем политологически анализ, така че тя да не е само тясно специализирана, а да е интересна за всички, които се интересуват от политика и за всички граждани, които се интересуват за това как функционира държавата им и как се управлява тя. Тясна е връзката между конституционното право и политически анализ. Безспорно, най-политическата и юридическа, но как можем така да се изразим. Неминуемо ще поговорим и за недостатъците на съвременната ни конституция, тази, която е приета през 91-а година. Доктор Талев, мине се не мине някакъв период от време, повдига се въпроса за конституционни промени и сега се намираме в такъв период. Можем ли ясно да посочим какви са нейните недостатъци и какво трябва да се променя? Аз съм ги посочил и в книгата си. Да. За мен като цяло, тук трябва да кажа от самото начало, като цяло Конституция от 91 година е една много добра конституция, която създава предпоставки за балансирано развитие на България като република с парламентарна форма на управление и представителство на всички видове интереси и ценности, които съществуват в обществото. В същото време, последните няколко години показаха и вие във вашия анонс го загатнахте, че има един сериозен системен недостатък, който изкушава едно конкретно лице, в случая президента на републиката, да узурпира и да съсредоточи цялата власт в ръцете си. Това е института на служебното правителство. Тъй като имаме възможност при една политическа криза, която прераства в конституционна и в институционална, при невъзможност да се състави редовно правителство, президента, както се вижда за много дълги периоди, да управлява при условията на разпуснат парламент и с еднолично назначено от него и само нему отговорно, което изрично казва Конституционния съд, правителство. Не е ли това нонсенс? Тъй като де-факто Конституцията така е отворила една вратичка, даваща възможност при определени, макар и само при определени обстоятелства, парламентарна република да се управлява без парламент. Напълно съм съгласен с вас. Виждаме как общо взето повече от две години с малки прекъсвания България се управлява с разпуснати парламенти и еднолично. И дори когато съжителстват, имахме и такива случаи, парламент с служебно правителство, контрола, парламентарния контрол, който съществява, е непълноценен, тъй като Той направо е невъзможен. И то задават се въпроси през последните години, включително видяхме, че започнаха за пръв път да се прилагат институти, които ги имаше в Конституцията и в правилника за организацията и дейността на Народното събрание, като изслушването на министри, които преди това стояха само на хартия и не се прилагаха. Въпросът е, че не може да стигне до логичния завършек на парламентарния контрол, когато
А Народното събрание не е доволно от отговорите, които е получило в, и от информацията, която е събрана в процес на парламентарен контрол, да ангажира политическата отговорност на правителството и да го освободи, да му гласува недоверие. Всъщност, вота на недоверие като основен инструмент за парламентарен контрол е невъзможен, когато имаме съжителство между парламент и служебно правителство. Точно. Добре, в такъв случай направо да ви попитам, при евентуални конституционни промени, те трябва ли да засегнат института на служебното правителство по начина, по който той в момента е заложен в конституцията? И въобще има ли варианти той да бъде премахнат? Самото премахване, мисля, че в светлината на решение на Конституционния съд 3 от 2003 година би било невъзможно да се направи от обикновено народно събрание. Mm-hmm. Затова ще трябва Велико народно събрание. Според мен не е и целесообразно напълно да се премахне този институт, защото да си представим и друг пример от развитието ни от последните 2-3 години, след като беше гласуван вот на недоверие на единственото парламентарно правителство, което се състави в този момент на така наречената четворна коалиция. Кой е кабинета на Кирил Петков? Така, ако го нямаше института на служебното правителство, той щеше почти до наши дни да управлява като правителство тук, в оставка. Ако върнем нещата малко по-назад, така ще открием и едно друго обстоятелство, което така беше свързано с отделни политически лица, които произлязаха от служебните правителства. Тук уточнявам, че говорим институционално, въобще темата не е свързана с една и друга личност, но все пак така, искам да ви обърна внимание на това, че на начина, по който се разви този процес с служебните кабинети в последните години, може да се гледа от различни гледни точки. Ами, той е така и всъщност моята теза е, че фактът, че дори в това редовно правителство министър-председателя, вице-премиера, силовите министри, общото половината му състав и то много, много важна половина, да, произхождащо от служебни правителства, показва още веднъж опасността от концентрация в... Mm-hmm. На властта в ръцете на един човек. Но за това да си довърша мисълта, да, моята теза е, че не трябва напълно да се премахва служебното правителство, но трябва да се реформира много сериозно, което за мен може да стане с обикновено народно събрание. Така. Да, пример с гръцката конституция. Там първо се казва, че преди невъзможно да се състави редовно правителство, президентът е длъжен да се консултира с всички парламентарно представени партии и да се постигне съгласие да се състави правителство от всички партии, което да произведе предсрочните парламентарни избори. Ако това не стане, той е длъжен да назначи служебно правителство, но забележете разликите от българския модел. Първо, пак е записано в Конституцията, че то трябва да е максимално приемливо. Второ, отново пише изрично, което го няма в нашата Конституция в момента, че задачата му е да произведе предсрочни избори и нищо друго. И трето, там срока за предсрочните избори е един месец, а не два като тук. Така че това са все гаранции, че института на служебното правителство няма да бъде увертюра или инструмент за промяна де-факто на формата на държавно управление и за осъществяване на еднолична диктатура. Между другото, мисля, че утре или в други ден са изборите в Гърция, предсрочни парламентарни избори. Точно така. Добре, в такъв случай аз така си спомням, че съм чел една лекция на така знаменития и конституционалист и политолог, можем да кажем Морис Дюверже. Той преди няколко години почина така на достолепна възраст, но лекцията е в Софийския... Беше приятел на България, да, в Софийския университет от 93-та година, в която той по-скоро определя страната ни като полупрезидентска форма на управление. Такъв поне спомен имам аз. Вашия спомен такъв ли е и ако е така, какви са аргументите на Дюверже? Аргументите му са, че президентската институция разполага с реални и високопрестижни правомощия в сферата и на трите власти. Uh-huh. А от друга страна, по замисъл на бащите основатели на нашата конституция, замисъл не е бил да се прави полупрезидентска република, да, а парламентарна република, т.е. така е записано в член 1, алинея 1 на конституцията, в която да има коректив в лицето на президента, който действително да бъде някаква пречка пред някакви прекомерни увличания пък на този единен властови блок между правителство и подкрепящо го парламентарно мнозинство. Но виждаме, че с този преклено силен институт на служебното правителство се измества баланса в полза на президента в политическия живот и за това
професор Дюверже има своите основания да направи тази забележка. Но в същото време, и също мисля, че напълно основателно, в същата реч Морис Дюверже казва, че нашата конституция притежава както най-добрите черти на съвременните конституции, така и най-лошите. И общо взето, според мен, действително към най-лошите се числи този прекалено раздут и безконтролен институт на служебното правителство. Добре, как доктор Талев в Конституцията от 1991 година се е появил институтът на служебното правителство точно в този вид? Тъй като на мен поне вие дадохте пример с Гърция при малко, нещата са съвършено различни. Въобще такъв тип служебно правителство като в нашата Конституция няма никъде по света, доколкото на мен ми е известно. Как тогавашните бащи на Конституцията, депутатите в 7-то Велико народно събрание са възприели подобен институт? Значи, от една страна трябва да прегледаме историята на българското държавно развитие към този момент, а също и съотношението на политическите сили. По първата точка можем да кажем, че просто в България винаги ги е имала тази традиция на силната ръка и да се търси от държавния глава да поема лично отговорност за управлението и да се чака от него да решава всички проблеми. Още като минем през царско време, каквото и да пишело в Търновската конституция, се гледало на държавния глава и той в много дълги периоди играл тази роля, той да е все и все в държавата. След това, по време на тоталитарния комунистически режим е ясно и тази роля там беше официализирана в Конституцията от 71 година в института на председателя на Държавния съвет, който се заемаше от ръководителя на управляващата пак по Конституция Българска комунистическа партия и се роди израза пръв държавен и партиен ръководител, така че това са в чиято фигура се осъществяваше пълното сливане и на трите власти и от една страна и на въпросите власти с партийната от друга страна. Така че от една страна такива рефлекси и традиции нагласи. От друга страна, по това време за председател президент, както се върши тогава на републиката, беше избран доктор Желев Желев от Съюза на демократичните сили, които бяха в опозиция на спечелилата пък изборите Българска социалистическа партия и се гледаше на по-засилената роля на президента като някакъв гарант от страна на демократичните сили срещу управляващите, имащи да разполагащи тогава с множество социалисти, само че историята има този навик да си прави шеги с нас и виждаме, че три десетилетия по-късно ролите са обърнати. Сега, тъй като в вашата книга сте писал и за Конституцията от 71-а година, нека да поговорим малко доколко в едни такива тоталитарни условия, каквито са тогавашните. В тази конституция името на БКП директно е записано в самия текст. За контрола на партията, В този смисъл, можем ли да говорим за разделение на властите? Има ли го това заложено като принцип в Конституцията, макар да е съвършено ясно, че не. На практика такова нещо няма го в двете социалистически конституции така, от 47-ма и от 71-ма, наричани популярно Димитровската и Живковската. Да. Този принцип официално е отречен и е издигнат като принципа за единството на държавната власт. Като аз съм цитирал в книгата си дебатите в Народното събрание при приемането на Конституцията от 47 години, там един от народните представители казва: днес ние скъсваме завинаги и напълно правилно с отречената теория за разделението на властите. Да. Така че там се казва: народа държи цялата власт, той не иска с никого, той иска да упражнява сам и не иска с никого да дели. Естествено, народа е ефемизъм за управляващата комунистическа партия. И има ли все пак и някакви разлики между тези две социалистически или комунистически конституции, тъй като добре известно е в тази от 47-ма година все пак като суверен е посочен народа, нещо характерно за европейските конституции по това време, докато в 71-ма година, както казахме вече, директно е записано името на единствената партия плюс там основния сателит. Той от двете конституции е издигнат принципа на народния суверенитет, формулиран от Жан-Жак Русо. Просто в тази от 71-а вече се стига, впрочем той за принцип е издигнат и от френските конституции по време на якубинската диктатура, но този суверенитет представлява просто както сега е модерно тези дни да казвам един смокинов лист за една партийна диктатура. И всъщност
истината е, че истински народен суверенитет не може да има, докато няма разделение на власт. Mm. Тъй като иначе, ако има единствено на властта, този, който държи властта, ще си присвои и народния суверенитет и цялата власт в себе си. Така, разделението на властите, нека се опитаме малко да обясним самото понятие. По принцип, бидейки разделени властите, те трябва да имат форми на взаимодействие помежду си и в някои конституции по света се говори за взаимовъзпиране. Как едновременно те са разделени и са взаимодействие помежду си? Това са две различни черти съставни на принципа за разделението на властите. Да. Значи от една страна го имаме и организационното и функционалното разделение. Тоест има си три системи или три клона на властите, всеки от които функционира самостоятелно, има свое поле на действие. От друга страна, все пак доколкото суверена е един, властта не може да има китайски стени между властта и те трябва да се сътрудничат за постигането на общо държавните цели. Да. Добре. Нека да направим кратко прекъсване. Веднага след това ще се върнем в студиото и ще продължим разговора с вас. Пресечната точка продължава. Продължаваме разговор в студиото с доктор Любомир Талев, експерт по конституционно право. Темата за формата на държавно управление, доктор Талев, знаете, в момента може би това вече не е толкова актуално, но преди няколко месеца така дори имаше и опит да се събира подписка за референдум за президентска република. Не знам дали точно по този начин може да стане това. Не може. Вие ще кажете. Не може. Но дори да имаме президентска република, разбира се, говорим отново в рамките на една демократична политическа система, това как можем да го възприемаме? Въобще можем ли да го възприемаме, че ролята на парламента би била по-малка, предвид на факта, че законодателният процес при всички положения оттам трябва да минава? Ами, аз първо бих започнал с бележката, че президентската форма на управление не е възприета в нито една държава, членка на Европейския съюз. Mm-hmm. Възприета е в Съединените щати, където тя безспорно работи, макар че естествено, както и всяка система си има свои проблеми, наблюдаваме скърцанията в машината в момента. В Латинска Америка, в Русия и в много републики от бивши Съветски съюз. Ако направим един сравнително правен преглед, ще видим, че тя работи добре, пак казвам с някакви забележки, само в Съединените щати. Латинска Америка, когато президента и мнозинството в парламента са от различни партии, виждаме как буквално се избиват полиците. В Русия няма такава опасност, тъй като там цялата власт е на практика окупирана от президента. Напълно завършен авторитарен режим. Така, ако говорим за щатския модел, там парламента има много силна роля. И той затова всъщност големия български конституционалист професор Стефан Баламезов казва, че формата на управление американската е дуалистична, защото имаме еднакво силна изпълнителна власт, оглавявана от президент и законодателна. И ние виждаме в щатите как всъщност, когато в Конгреса мнозинството от другата партия, той може да блокира президента в него и много сериозни инициативи, външнополитически по отношение. Това е принципа на взаимовъзпирането. Точно така. Checks and balances, казано на английски. Това е всъщност твърдия вариант на разделението на властта, който е възпред в американската конституция. Имаме пример как втория мандат на президента Обама, когато Конгреса вече беше под контрол на републиканската партия, той искаше да направи назначение в Върховния съд на мястото на починалия консервативен съдия Антонин Скалия. И тъй като републиканците се притесняваха, че той ще значи либерал, който ще измени баланса в Върховния съд в полза на либералите, те цял втори мандат не му дадоха да направи това назначение. Да. Така че там има много, много силен контрол и парламентът в никакъв случай не е принизен. Но аз се притеснявам, че в България, ако възприемем президентската форма на управление, ще получим не американско управление, а руско или централно-азиатско. Да. Добре, все пак има страни в Европейския съюз, примерно Франция, Румъния,
мисля, че и Полша, в които има някакъв така по-ясно разпознаваем президентски елемент в самото държавно управление. За този тип форма, да кажете няколко думи. Този тип форма е полупрезидентска. Значи там той е измислен като някакъв коректив на недостатъците от една страна на президентското управление, от друга страна чистото парламентарно. И сега там имаме силен президент, но той е силен само когато неговата партия има мнозинство в парламент. Там, за разлика от американски модел, съществува отделен институт на Министерски съвет с министър-председател, който в щатите го няма там президента, глава на изпълнителната власт. Там няма в този смисъл правителство, има секретари на президента в различните сектори. Така. Да. Докато в една Франция, например, като най-типичен пример за полупрезидентско управление в наши дни, там ако президентската партия мнозинство в парламента, тогава министър-председателя е подчинен на президента и това е така наречената президентска фаза на управление и президентът е този, който задава посоката на насоките на политиката и целите, които иска да се постигнат, а министър-председателя е едно техническо лице, което трябва да намери способите за постигане на тези цели. Но, когато другата партия, не президентската, има мнозинство в Народното събрание, това е така наречената парламентарна фаза, в която президента се отдръпва, изпълнява повече символични роли на държавен глава просто и на така представляващ държавата, а истинската власт тогава отива в този властови блок правителство и подкрепващо го парламентарно мнозинство. Дайте да отворим темата и за така евентуалните промени у нас, свързани с съдебната власт и особено с прокуратурата. Болна тема на този етап от нашето развитие. Какво може да се промени от обикновено народно събрание? Сега знаете, че постепенно сякаш в публичното пространство път си проправи идеята за въобще за премахване на фигурата на главния прокурор. Тук, без да ангажирам никого освен собственото си мнение, бих казал, че от обикновено народно събрание могат да се променят правомощията на главния прокурор, но не може фигурата му да бъде премахната. Разбира се, те първа предстои дебат и много конституционалисти и по-изтъкнати от мен в академичните среди ще дават своето мнение. Това, което, четейки аз въпросното решение от 2003 година на Конституционния съд, си правя като извод. Сега пак да се върнем или по-скоро да прехвърлим за момент към американския модел, където главният прокурор е част от изпълнителната власт. Подобно нещо въобще мислимо ли е за България, като се има предвид, че и сега прокуратурата и особено главният прокурор така е винаги, който и да е бил, винаги е бил заподозиран в някакви политически зависимости. Представям си какво би било, ако това е в изпълнителната власт. Така, ми хайде пак да ги погледнем от два гъла, едно такова потенциално решение, което се предлага и даже днес го чух от парламентарната трибуна, от политическите сили да го предлага. Значи от гледна точка на нашето членство и в Европейския съюз и на това, че сме държава членка по Европейската конвенция за правата на човека, това е доста проблематично, тъй като малкото страни европейски, при които има такъв модел, редовно получават осъдителни решения на това основание, че се нарушава разделението на властите и предпоставките за независимост на държавното обвинение и на съдебната власт изобщо. А ако го погледнем от чисто наши си гледна точки на нашите политически нрави, които си ги знаем прекрасно, ние виждаме и така непрекъснати стремежи да се осъществяват всякакъв вид репресия над политическия противник, да са незаконни арести и така нататък. Мога да си представя един министър в правителство, който има правомощие да повдига обвинение срещу политическите си опоненти, това до какви точно резултати ще доведе, така че аз в никакъв случай не съм привърженик на подобен ход. Впрочем, дори в Съединените щати, ето сега виждаме критики от страна на Доналд Тръмп и неговите поддръжници, че за всички тези престъпления на семейството на действащия президент Джо Байден,
включително сина му, тези ни Хантер Байден, се призна за виновен по много сериозни обвинения в корупция, вземане на подкупи и така нататък. Доколкото си спомням, ставаше дума за неплащане на данъци по-скоро. Да, конкретно за това последно се призна, нали? Да. Но иначе текат обвинения за да, включително има и там за притежание на оръжие и така нататък. И да. Виждаме с какво перце го гали в момента департамента, който отговаря, правосъдния департамент в щатите, който е част от кабинета на президента и съответно главният прокурор играе ролята на министър на правосъдието. Нека да отбележим, че все пак като цяло този модел в Съединените щати работи, защото когато Тръмп се опитваше да оказва натиск върху Уилям Бар, не стигнаха до никъде нещо. Така, да. Когато Уилям Бар беше много ясен тогава, че съжалявам, каза той, че нашия кандидат за президент не спечели, но няма никакви доказателства, също така добави Уилям Бар, за злоупотреби. Това е така, но сега виждаме, че когато трябва да се възпира едната страна, тя е възпирана, а така. А спрямо другата се прилага двойния аршин. Аз ви благодаря, че бяхте гост тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал. Разговора го оставяме отворен с продължение. Надявам се и за напред да получавате нашите, да приемате нашите покани, тъй като мисля, че е съвсем очевидно и за вас, и за зрителите, че има за какво си говорим по тези теми. Така е. Хубава вечер ви желая. И на вас. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершно издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер и приятна събота и неделя с програмата на Военния телевизионен канал.